Това е Дени. Здравейте, приятели! Тук що ми дадоха някакво кенче и като гледам Ачо как се смее зад камерата, предполагам, че няма да ви хареса. Той каза, че въпреки, че е бил в много повече държави от мен, че никога не е пил root beer. Добре, root beer е безалкохолна бира, нали? Да, в смисъл няма алкохол в нея, ако това търсиш, но има калории. Добре, какво трябва? Искаш да помириша първо или първо да пия? Просто пи. Искам просто лицата искам. А това като си жабуркам устата, трябва ли да се изплюя? Що има вкус точно на... Как се казваше това? Вода за уста! Вода за уста на листерин. Газирана вода за уста. Ма то си мирише на листерин. То мирише то... листерин ли, бе? Не! Не си пресипал. Не съм, бе, човек, това е. Ма не е лошо. Как че не е лошо, бе? Аз винаги съм искал да си пия на листерин малко. Викам, какво ще ми стане по-зна. Допи го, ако искаш, топ те кефи. Това е... Да. От ония синия листерин или... Не, черния листерин. Точно. Да, това е. Има... 10 от 10. Все едно има активен въглен вътре. Да. Нещо такова, да. Все едно имам чувство, че зъбите ще ми се избелят, ако изпия цялото кенче.